Влизаме тук. Айде, че ма Габриела и Яница. И хора, и аз имам канала. И аз имам канала в YouTube. Кажи, че Митко Бойня и ще ми изрезне. Айде, ма. И хора, вижте какво намерих. И хора, вижте какво намерих. Хора, ейте ми е тераста. Ой, хора, вижте тук. Хора, тук има дупка. Тук има хора. Тук има дупка. Хора, кой ще е първи? Не съм. Кой е войнома? Оста пръсва. Янта, че влезе само. Аз влезнах един път първи. Сега Габито, аз после влезнах. Хора, тук ще има някакво куче. Тук Аз живеят само. хора. Снима куче. Да, никъде. Ама той беше вързан, нали? Не. Просто беше. Това дамите се спираме. Сокчетата, това куче дойде. Искаме да се спирихме. Хора, но фалма старах. Бяхме куче. Хора, Ще се вържим след малко, че идем да остави на сграда. Аз го спрях на пауза. айде. Аз няма го спирам. Не можете да ги спира да стане по-дълго видеото. Аз включвай го гажи. Хора, Ючо. Айде, хора, е тук. Хора, тук има едно злобно куче. Такова. Още малко си излезе. Габи ще стресне. И хора, вижте колко хубаво кученце. Вижте. Още едно кученце, хора. Вижте го. Тук е много злобно. Като пусна пуха, мисля, че не няма да е Му давай на лобна. Мисля, че няма да е много злобно. Няма да. Ето мене, ето го Митко, ето го Яница, Габито. Вие хора, вижте. Прави с послана бутилки. Некъде, вижте. Идвайте, мо. Идвайте, мо, тапачки. Аз не мога да снимам много дълго видео. Аз и аз. Аз мога 4 минути, 2 минути. А за кого е само 4 минути? Не знам, ето горе пише колко минути. Колко можеш? Снимам максимум една минута. Аз не мога да снимам. Аз мога колко ти искал. 40 минути можеш да снимаш. Къде бе, къде пише? Къде пише? 40-33 минути. О, айде, нама. Абе, бе, айде, газ съм само ти да. Абе, бе. Ги прави, аз ще разкоча как ще направя. Хора, аз имам 40 минути и 33 секунди. Хора, ние снимаме само пътя. Хора, е тук. Хора, Да. етам като... Не, ета пресечка на ръда, вижте. Малко по-нататък има едно... Хора, не отиваме там пред камян. Айде, бързай. Хора, тама. Има човек, па. Хора, къде го камиона? Не, той е камион. Айде, камион е 2020. Къде е камион? Хора, сега ще качим горе. Чай, че го върна. Чакайте, хора. Я се качвам. Човек, на мен не се намаляват. Ми заляват те са. Ето, чакайте, аз не мога да се кача. Като хабиш памет, ти се намалява. Хора, къде ги е там те деца? Аз преди могах да снимам 2 секунди. Така, хора, качихме се. Хора, идват хора. Да, скачам. И там го. Хора, секретко. Хайде, какво е? Къде е? Там може да остане да се гледа. Мочаме. Ето другата пресечка. Там къде са кучетата. Ами трябва да влизаме на бата. Ти не може да се влезе, не съм сигурна. Ем, се опитаме да влезнем. Но Митко не е от тука. Там има кучета. Не, тук не е. Къде е там е? Ама отитка пак се завиши един ма. Да.
И там е по-близко. Ама ти къща, ако изскочат, Не знам какво правиме. Аз ако... ама не. Ама няма да влизаме в къща, където са кучетата. Ще влезе от другата къща от края. Там, където има овца. Да, там при тази овцичка. Влизаме в пустата. Овцата отстрани има друга къща. Ето и заставена. При тази овца ще влезнем мала. Да, овца, ако ще направи тази тъпа овца. Той може да ga няма, вътре имаше. Хора, в момента нищо не снимам. Оле, аз нищо не снимам. Да стане като габито без звук. Да. И хора... Така, хора казвам тук. Хора и моите затваря и ще влезем в една къща. Моите затваря. Още мой чурмах. Айде, мой чурмах. Това видео. Айде, темата пачка тъпи. Чекал сама. Хора, мен да само 40-43 секунди пък На начало. тебе ти дава колко ти искаш, на мен ми дава колко ти искам. Малко няма повече от половин час. Не го спира. Клипове и сега ще почне на ново. Аз съм с 10 минути повече. Там, виждаш ли там кой има? Аз си го увеличавам. Там хора има. Някакъв как... Хора има хора. Къде ги хора? Там е пресечката. Къде ги? Чуйте хора, аз се махна. Не мога да го махна. Къде хора е? Ето ми е изоставената сграда И по къде го? овците. Ето е жълтото. Хора, Там. тук може малко да се стои. Да, верно е така. Там има две зловни кучета. Аз ще мина през тук. И аз. Не, че ме е страх. Къде го едното, къде са покара? Аз те ми трябва да излезнат, аз пак ще отреча. Хора, аз съм се ядосвам. Хора, аз се кача някъде, ако излезнат. Те не могат да излезнат. Хора, идете, после ще ви покажем една луда жена. Идем отдолу, може да излезне едно куче. Нека това не може да излезе. Там е по-удобно. И това по-скоро излиза. Ама това опита пъти не може да скочи. А ти мога да бям багаж, мама. Ейте, може да бегаме. Къде ги хора, е така и позата. Стигай до следната сграда, хора. Хора, ето тук Къде е хора, позата? Къде го това кучета? А че да им да покажем лудата жена. Хора, само ще да ви покажем една луда жена, после ще изгледаме. Няма хора тук. някой янца, да, тук има хора. Да, няма да влизаме, ще търсим някой друг. Снимам толкова малко. Колко минути? Хора, вижте, хора, тия са много богати. Хора, тук намерихме Ферари в нашия глад. Къде? Не е Ферари, джипка е някаква така джипка. Хора. Хора, ето кафета къща е една луда. Габриела, тук има. Ето има една луда. За кой се взе храницата? Не знам. Да, хора, това наистина е проше. Ето виж. Това бах че гоче. И хора, вижте колко хубава къща намерих. Това за жал с Айде, чао!